Здравейте, мили приятели, хора с увреждания, скъпи съграждани! Искаме с това предаване да помогнем на всички, на хората с увреждания, на майките с малки деца, да обърнем внимание на нашите общинари, на кметската управа по наредба номер 1, както и по наредба номер 6, достъп и свободно придвижване на хора с увреждания, на полицията и на КАТ, достъп за хората с увреждания, достъп в общината, достъп до съда, достъп до ЖП гара, достъп до театър, до заведения за обществено хранене, ресторанти, банки, даже и общинската тоалетна. Да, мили съграждани, аз като председател на хората с увреждания бих ви задала един въпрос. Човек с две патерици иска от общината да премине на отсрещния тротуар или пред магазин двата чучура, хранителния, на скосенията за тротуари. Но те са недостъпни, защото е паркирана лека кола. Точно там. Искам да си платим тока в енерголом, но не може. Дупка до дупка. 3-4 стъпала недостъпни за хората с увреждания, за майки с колички. Затова е нужно да се обърне внимание на едно от изискванията на Европейския съюз към администрацията – достъп за хора с увреждания. Искаме да се обърнем внимание на социално значими обекти, които ще са в помощ на хората с увреждания. Как един инвалид да стигне до нашата библиотека, да се качи по многобройните стълби, да си потърси книга или иска да потърси някой закон в издаден вестник? Невъзможно, нали? А инвалиди са доста чувствителни. Много неща за тях са табу и въпреки всичко ние сме ценен капитал за своя град, село, държава, защото също имаме ценности, с които можем да помогнем. Вярвайте ни и не ни изхвърлите от обществото. И нека не само в централната градска част да бъдат адаптирани и кръстовища и квартали, при възможност с легнал полицай или изградени рампи в някои сгради с масова посещаемост. Благодаря ви, приятели!